Богатото литературно наследство на Стара Загора вече има свой дом. Официалното откриване на модерната експозиционна зала на Музей литературна Стара Загора се превърна в истински празник на духовността. Едва ли има друг град, аз поне не знам, с музей на литературата. Една дълга битка, изстрадала борба това да се случи. В Стара Загора са родени и творили едни от най-големите български писатели и поети. Още от възрожденския период Петър Иванов, Хаджи господин Славов, Захари Княжески. В по-късен период вече се явяват личности като Кирил Христов, като Георги Бакалов, същевременно тяхни съдовници Георги и Илиев, който създава традицията на българският научно-фантастичен роман. Той завършвал Мюнхенската политехника, човек с голяма ерудиция. Николай Лилиев, последните символисти Иван Мирчев и Иван Хаджи Христов. Музей литературна Стара Загора разполага с уникални експонати, сред които писмо, което доказва, че Кирил Христов е най-вероятно последният интелектуалец, който е обявил дуел. Януари месец 1915 година в едно заведение, един ресторант, един от нашите политически лидери е говорил срещу българска национална кауза, но Кирил Христов е възпитан във военен дух. И той му обявява дуел публично. Назначава се секунданти и това е писмо от един поручик Малеев, който му се извинява, че за да бъде негов секундант, той с удоволствие ще приеме, но щаба на българската армия е издала заповед, забранява всякакви такива изпълнения, такива дуели. От името на ръководството на община Стара Загора, заместник кмета по хуманитарните дейности Иванка Сотирова подари на уредника Иван Матев благодарствен знак за заслугите му в опазването на литературното наследство и портрет на Иван Мирчев, нарисуван от Николай Евров.